Така бе, бе. Днеска много важно се тренира. Помни, че е децата. Ало, Дамяне, ай тренираме, бе. Мартин звъни. Искаш да тренираме? В момента съм заед. Трябва първо да хапна и тогава. Ай. И не се наяде, бе. Да се куша прави. Ето го, по-добре. Само яде. Да се наяде. Ехо, ай, що спиш, бе? Ай, ставай, бе! Ставай, ти казвам, бе! Ай, ставай! Коми спиш? Ставай, бе! Ставай, бе! Ставай, бе! Ставай, бе! Ставай, бе! Ай, по-бършко, бе! Ставай! Отиди си ми зъбите, по-бършко! Че цял ден те чакам. Това беше събуждащо. Ай, как му ме наплюеш, бе? Ами човек, аз вчера гледах на моят телефон, че вкъщи има духове. Аз го да правя да не съм ти дух. Стреснах се. Човешко е. Ай, Ама с какво ще тренираме? сега ще покажа, бе. Ня. Карам на трета, намерете ми някаква нормална диета. Тук до няколко дена трябва да бъда първа ракета. Смисъл, моля ви поработете вместо мене, че аз на морето няма да мога да стана веднага барета. Ма трябва колата поне да мога да си кара на пета. Мани на този етап не мога излети самолета. Трета стюардеса ми вика, по-намалете капацитета.